представителите на съвета за развитие на индустрията на Хонг-Конг Лора Бушер и Уинг Шам бяха посрещнати от изпълнителния директор на Международен панаир Пловдив Богомил Бонев и директора Христина Колева. Дойдохме в България, за да използваме възможностите на Международен панаир Пловдив за разширяване на деловите контакти, но оглеждаме региона на Балканите за съвместни инициативи в икономиката и търговията, заяви Лора Бушер. Това, което се опитваме да направим, е да накараме хонконгските компании да отворят очите си за други пазари. Не толкова развити пазари, които обаче притежават потенциал. Лора Бушер подчерта, че се надява да се увеличи стокообменът между България и Хонконг, чието стойности за миналата година са в размер на 95 милиона долара. За мен е удоволствие да посетя Пловдивския панаир, който е един от най-старите в света, посочи от своя страна директора на съвета за развитие на търговията на Хонг-Конг Уинг Шам. Определено съм впечатлен от Международния технически панаир, като се има предвид в колко павилиона са разположени експозициите и фирми от колко държави участват в него. Вчера разгледах и Руската палата, която е огромна. Очакваме изложители от Азия на Пловдивския панаир, каза директорът на Националния изложбен център Христина Колева след срещата с представителите от съвета за развитие на индустрията на Хонг-Конг. Вече имаме надежда, че наистина на следващите панаири ще имаме представители от тяхните фирми, навлезли вече в Европа чрез Пловдивския международен панаир. Радваме се и се надяваме на това да се случи още на следващите наши панаири. Визитата на Лора Бушер и Уинг Шам е продължение на посещението на изпълнителния директор на изложбения център в Хонг-Конг Клиф Уолъс в Пловдив през юни тази година. Тогава Уолъс заяви, че препоръчва на съвета за развитие на търговията, който консултира правителството в областта на икономическите връзки, да осъществят съвместни инициативи с Пловдивския панаир, за да се подкрепят китайските компании, които искат да инвестират на Балканския полуостров и в Европа.